Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us. Първо, искам да се извиня за това, че видеото се качва толкова късно. Просто към 18.00 се прибрах от София, а не беше планирано за толкова. И чак сега успях да оправя видеото и да го кача. Също така, утре ще бъдем наживо в стрим канала, така че ще ви очаквам. Линк към него ще откриете долу в описанието. Започваме в 18.00. И разбира се, вие ако желаете още на Among Us, не забравяйте да разчупите лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. А сега ви пожелавам приятно клиране. Какво ще бъда, крюмейт? Явно ми се е паднало да бъда добра душа отново. Security guard. Добре. Олеле. Контролите са ми обърнати, между другото. Много лошо. В момента... Някой умря. Вие па много бързо е, брат! Мамка му очи, бе! Дори не го видях. Значи... Селф репорт, групата бяхме Фокса и само това. Не, това стана... Аз бях отдолу. Стана кила върху ключовете. Да, върху... Не, да, върху ключовете. Върху ключовете стана... Някой сме очагал! На мене ми е много трудно да правя каквото и да било. А да се мютнеш, искаш ли? А! За ти е по-лесно. С тези обърнати контроли направо не знам къде се намирам. Давам надясно, то отива наляво. Мале, мале. Добре, че не съм импостър, че... Това се затвори. Въй, този как изхвърча. Трябва да поставя камера някъде. Кои вентове са? Чакайте, за да закувем тези дупки. Аз ще си направя този таск. Само че това ми намалява и броя на камери. Не ме убивай, Венци, моля да се бъди добра душа. Добре, браво! Харесваш ми, Свадур. Знаете ли къде трябва да мина през спесимен? И... Там да сложа камера. God damn! Едвам се движа. Добре. Тук всичко е готово. Москов, моля да се не ме убивай. След 3 часа търсене това го открих. Оле, помислих, че ми излезе репорт бутона. Така. Имаме да сложим камера тук долу. Ще я сложа ето тук. А тя май скрита камера. Добре. Надявам се импостърът да не я види. Така. Ваелчо, здравей. То никой не ги гледа тия камери обаче в момента. Давай, отвори се. Да видим. Спесимен са двама. Елчо е единия, дано не умре. Да видим. Добре, всичко е живо. Всичко е здраво. Тук това да го заковем. Елчи Москов се разминаха с мен. Монстъра, още един. Няма трупове. Аз не знам къде се намирам. Никой не умрял чудно. Моля ви се, не ме убивайте. Ще им оставя само външните вентове. Здравей, здравей. Идвам да закува това тук. Опаля.
И аз съм почти готов с тасковете. Мале, то е много невъзможно май за импостерите, не знам. Трудно се справят момчетата. Здравей, Фокс. Най-после. Като мърда човечето наляво надясно. Ами аз да видиш, че има тяло, за да... Да, яко! А мислиш, че си видял, че някой го убил! Аз буквално не направя това, защо го виждаш? Слушай малко, а буквално видя ли някой да влиза ли нещо да става? Не. Защото аз си правих upload-а... Филовете са на около 7 секунди и просто като отидах там и седях и ги гледам как седат. Да, така, буквално не седяхме. И двамата. Къде кива? Пред communications. Добре, значи не би трябва да са Васето или... Не, аз не съм. Бошка. Аз съм объркан, не знам какво видях там. Те бяха 4 човека, там никой не репортва, брат. Да, буквално мозко и... Аз видях двамата. Буквално гледахме дали има някой друг човек, защото правиха полт. И Белчо беше там, той нищо не правиш, буквално ние вървим заедно и си правим тасковете. Не знам, аз дойдох от това да свърши аз това. На тебе. Брат, аз нали виждам входа на електрикъл, не съм сляп. Явно си. Явно си. Що сме трима. Брат, той че е черен, ама чаква толкова черен. Какво, какво, какво? Корк! Мали, ви си бъдат. Тут споговорил, брат. Колко се изпадка за това? Ще ти го разкажа. От студеното. Така. Айде пак. Аз не знам къде да ходя. Импостерите спамят врати, защото явно, явно им е трудно на момчетата. Да си направим аплода, докато все още имат kill cooldown. Така всичко е точно. А ние колкото сме много хора в момента, им е още по-трудно. Аз съм готов с тасковете, останаха ми само тези горе в дропшипа. И ако някой тръгне след мен, ти съм сигурен, че ще ме отрепят. Естествено. Добър ден! Имаш за това, което видя, ти си олигофрен и моля се хвали се от най-високия етаж, който може да намериш. Не можеш да ми обясниш. Глупак такъв. Ти си най-тъпият човек, който може да познавам. Признавам си го, това мога да си признавам. Олигофен, ти разбираш, че... Кажи ти, за звият колко си тъп! Защо... Я взема, взема! Имаше... Аз скипваме, няма да кажа нищо друго. Бяха пуснали акторите, те отиде в електрика и глупака. Кво? Да. Защо? Това искаш да кажеш? Не само това, ти изчезна. Стана не видим. Между другото, що на левия реактор? Кой беше с мене да го опрък? Нямам какво да кажа. Аз бях на десния реактор, не знам. На левия, кой беше с мене? Аз бях на левия, ама нямаш никой там. Е, как да нямаш никой? Буквално го оправях, брат, и имаш още някой с мене. Ти ли беше? Еми, аз съм бил аз. Не знам. Не знаеш дали сега да ви? На кой да живееш? Не са е важен въпрос. Не видях кока. Ма ти кради всеки път, като някой бил от тебе казваш, не съм го видял. Айде. А! Контролите ми се оправиха? What? Добре. Радвам се, че мога да ходя адекватно. Може би след като съм си изпълнил половината таскове и са се оправили. Не, всъщност чак сега се оправиха. Или след определени митове се оправят. Нямам представа. Здравейте, Сладори, моля ви се, не ме убивайте. Така, добре. Оставиха ме и е време да включим нашите детективски умения и да разберем кои са убийците, защото май не сме кикнали нито един до сега. Е, сега ако кажете защо! Какво пак са не? Снифсам доме. Еми,
Добре. Чакай, между другото, само искам да кажа. Корк има спай. Да избира, има трима човека на екрана ти. Аз по принцип ще изчистя бошката до края на играта. Какво? Има трима човека на екрана ти. Какво? Да, обаче аз казвам Доми, защото Доми каза, че ме е видял как венфам, а пак аз не вен... Не, аз да видях. А другите двама кои са тога? Другите двама са Крат и другия е Бошка. Оооо! Давайте ми тримата, давайте ми тримата, брат! Какво? Как съм аз, защо лъжиш, бе? За кое съм аз, какво съм аз? Импостър! Очевидно, Доми, Крат и Бошка. Доми каза, че, вент, че ме е видял да вентвам като съм на електрикъл. Крап обвини Фокса, е така от нищо без да се обоснови и Бошка... Аз го обвини, защото Бошка, имаше... Бошка. Имаше реактор, той не отиде на реактор, отиде на електрикъл. Без никаква причина. Така е бе, оти, аз не отидах на реактор, отидах в това, в Weapons и стрелях. Има кулдаун на килърите и не искам да умра. Нека кажем така, кой е спай? Нека си признае. Кой е спай? В момента няма гесване, така че няма да умрете, ако човек, си кажеш. Давайте да кикваме Доми и да спрем кой да се занимаваме. Е добре, кажете, кой е спай? Кой е спай? Кой е спай? Чакай, защо трябва да казваме кой е спай? Да, ако трябва да кой е спай? За да изгорим импостерите. Кой е спай? Ама чакай малко, сега никой обвинява в момента. Ама той каза кои са! Той ги каза кои са! Доминок и Бошка. И крадеца. Но един от тях е спай и не си казва. Добре, кажете, кой е спая? Аз си за спай. Кой от вас е спай? Доминок не е, значи Доминок е импостър. Давайте го, не. Ай, махайте го. Като не си признават... Как така... Аз не знам как ги решават тези неща, наистина. Ама тук той... Човек всичко е хаос, според мен е... Аз си мисля, че Бошката е... чист. Но... Къде е чист? Вижте ме, никой от тях тримата не е спай. Никой не си признава, че е спай. Да ви тежи на съвестта, че ме изгони. И не сме сигурни кои са импостерите. В смисъл... Дали дори да са трима. Ама те искат да си признаят. Той... Ама сигурно ли сме, че Корка е снич? Не е никой от тях тримата! Сигурно ли сме, че Корка е снич? Е, Корка казва трима човек, не вярвам да лъже. Корка най-вероятно че троли. Аз съм снич, бе. Как си снич, бе? Буквално аз съм снич, бе. Е, добре, кои са тримата, които виждаш? Ай, кажи. Никой не виждам, тук още си направих тазките и никой не виждам. Е, ясно, брат. Отгоре виждаш какво пише? 10 от 10. Да? Направо съм ги 10 от 10 съм снич, но никой не ми показва. Еми на мен, що ми показва, пък на те мен ти показва, пък аз не съм снича, пък ти си снича. Айде! Брат! Корко ще съм клич, така че вярвам на Корка. Волтвай те, ако не е следващата игра, волтваме Корка да си ходи. Идвай ти Корка следващия рунд. Чакай бе, брат! Сам... Но... Добре. Леле, вие му се изредихте всички. До... Списал, той буквално си призна, че не е снича. То прекъсна. Буквално изтролихме. Да, Корка троли. Нещо стана. Бяха комуникации. Добре, оправиха ги. Искам да видя какви... Оу... Оу... Неутрална роля джестър. Ясно. Раз... Съжалявам, нещо бъгна при крадеца, точно сега го убиха. Чакай, току-що... Кое, какво аз? Моментално го убих. Току-що... Къде е кила? Чакай. Лад, защо не видях никой? Аз съм до тебе. Да, знам, но чакай малко. Аз току-що прегледах ролите. И... Да. Има джестър. Да. И мисля, че Корка миналия рунд... И строли нарочно. Да, защото пише, че и аз би го поверил, мъжото. Защото пише, домето беше снича. Обаче, джестъра може ли да убива, защото буквално току-що... Не. Не може. Не аз съм долу в ляво, ти къде го виждаш? Брат, да, смисъл, имах доста разлика, не мисля, че ти... Къде е долу в ляво? Значи, къде си, е трупа? Чакайте, трупа е точно малко... Малко пред админа трупа. И Корка си тръгна от трупа. В смисъл, аз видях, че Корка... Чакай, ти как виждаш, че си тръгнал от трупа, брат, нали? Не бе, чакай, това искам да кажа, че ти не си тръгнал от трупа. Ти се
Ти вече имаш разстояние, затова съм на мнение, че не го уби ти. Аз идвам от горната страна на бутона, бе, пич. Ти къде ме виждаш първото, което е? А, на изхода на... На изхода... Горе-долу към weapons. И къде съм аз? Е, на вратата. Си на моя екран. Как съм на вратата, брате? Пак идвам отгоре от бутона, защото се опитах да цъкна бутона. Лъжеш, не си там. Добре, ясно. Добре, значи ти лъжеш, брат. Очевидно. Не, не лъжа, така. Проблема беше... Аз пак лъжа. Откъде знаеш, че аз лъжа? Брат, казах ти, половината рунд седях, защото съм си направил всички таскове и гледах какви роли има. Видях, че има джестър. Викам следяча, брат. Ти седиш върху трупа, виждаш ма мене и го репортваш. Не, току-що го убиха! Буквално току-що го убиха! Е, кой го убива, брат? Не видим се появяват точно и го убива ли? Не знам, значи, проблема е, че бях точно на ръбчето, човек, долу на вратата. Слушай, бях точно на ръбчето на вратата и схвърчах кръв. И миналия не му се връзваше историята изобщо, човек. Чакай, какво? Аз кога съм репортал миналия рунд? Корка в момента каза, че е Васето. Докато ми е рънка, че е друго. Но въпросът е, че Корка най-вероятно е джестър и в момента иска да ботнем. Така е. Но така... не знам вече, наистина. Добре, момчета. Проблема нещо е сигурно. Със сигурност не е снич. Чакай! Знаеш какво май стана, бе? Същност, аз си мисля, че той се е опитал да убие Корка и ме е оцелил мене и се е самоубил. Ботвайте, защото... Добре, окей. Не. Скип, не ботвайте Корка. Говорите, брат. Пак казвам, той най-вероятно се е самоубил. Само не вотвайте Корка, каквото и да стане. Възможно е по принцип да се е самоубил. Корка не е, затова ще ходя до него. Аз не знам останалите колко таскове имат, но ще ходя с Корка, защото тежко се прецака. И крадеца обаче не ми харесва как ходи с мене. И Корка. Знам, че не можеш да ме убиеш с този бастун, дядо. Не можеш да ме убиеш. Какво ще направиш с бастуна, тя? Айде де. Здравей, Елчо. Ако убиваш някой, убий Корка. Добре. Как няма таскове тук, обаче. О, тръгна си. Какво прави Сладур? Няма да се измъкнеш от мен. Ще те преследвам до края на живота ти, дядо! Трябва да разберем обаче кои са убийците. Готю и Елчо останаха заедно. Монстъра е жив. Което ме притеснява. Има шанс да е той. Ех, защо другия... се самоуби за Корка, не мога да разбера, шерифа. То се телепортна! Идвам след тебе, приятел. What? Как така се телепортна и не беше тук? Моля? Избягал е. God damn. Добре. Има някой горе, крадеца седи АФК в спесимен. Какво става? Какво се случва, брат? Сина ми писва, Фокс, напри си тасковете. Защо не си правите тасковете, да? Аз съм готов. И аз съм готов. Очевидно, че един и по-сър, Фокс, който няма да направи нищо повече, просто направите тасковете. Така е, май трябва да си направи тасковете. Ама Фокс, защо тролиш? Защо не си ги правиш? Не, защото имах друга стратегия тази игра. По принцип, ама... искаме така, до сега всяка една игра съм си правил тасковете. Тази игра от днешните е първата, в която... Никога не ги правиш, постоянно сме. Аз ви обещавам, че е Малкия и Фокса. И то е... Добре, слушайте малко, ако... Не, то пък ако кикне, пак... Не. Значи, само да ви кажа, за да си потвърда теорията, ходих през целия рунд с Корка, не ме уби. С тебе винаги, Фокс. Така, къде е дебелия? Къде отиде той, бе? Овай.
Аз не знам къде е най-безопасно да се скрия. Може би в дропшипа. Да поседя малко. Ако никой не ме види. Ето така, надявам се. Разгеле! Точно ще направих даунлоуда. Ох, кръдеца. Белче, признай си. Това беше селфрепорт, моменталически стана кило. Буквално бях на Vitals и нямаше друг. Браво. Това е защото седиш много АФК. Всъщност, само да кажа, че точно наистина заради това е. Мога ли да говоря все пак, въпреки че съм дисконектнат? Да, окей. Okay. Добре, казвайте си историята. Какво стана сега? Какво се случи? Не, че не говориш, брат. Ще задам въпрос на Белчо. Той види, имаше над него? Кой имаше над него? Какво имало над мен? Хамелеон? Ми, имаш вент. И какво ти има вент? Що си клежа в вента? Аз сам си бях харесваме топличко е. Що не ме покани, бе, брат? Викам, ей, това е много тактическо място, тук ще стане нещо. Чата мога да клипнат пак, врачка съм за пети път. Кво, Белчо ли е? Как така ще бей? Човек пред очите ми го изкърти и го отрепа направо. Изкърти. И значи, когато сме се движили заедно долу, като съм си правил таска, той го убил и ме оставил да таком, да го видя, да. Точно така. Мато те харесах, брат, и си викам чай, ще го взема за трети импостър. Поне играта свърши. Казвайте кога да джоймам, сам като... Ако си мутни за себе си, ама... Сашко. Ти ли беше импостъра, другия? Аз бе вещица, обаче... Хайде! Ей, знаех си, че си вещица! Защото аз те убих. Човек, той е за стоки. Аз още ключа не съм събрал. Искате ли още... Искате ли още една игра? Айде, let's go! Я да видим какво ще сме. Ще имаме шантави роли. Крилмейт. Ама разбира се. Аз съм добър винаги. Ооо, мога да поставям капани. Така. Нека отидем да оправим тока. Защото най-вероятно ще го спрат. Штрак! Капан! Не знам дали останалите го виждат, но... Не смеят да влязат! Аре де? Добре. Елчо не го хваща капана, значи най-вероятно не е импостър. Не знам. Сваляме си. Някой май умря. Мога да сложа само 5 капана. О, не, то ще ме убие. Ка. Штрак. Ето тук. Никой все още не е умрял. Бре! Опа! Замина някой! Я да видим. Не! Окей. Имам доста опасен таск тук долу. И тук. Знаете ли какво? Ще направя това и си тръгвам. Онова ще го довър... Някой се хвана? Някой се хвана! Бързо! Кой беше това? Много бързо го... Не, защо? Защо? Менче! Защо? Какво бе? Аз мога ви какво... То репортна! Ко? Какво? Какво? Как? Какво се случва? Защо има трима мъртви? Защото импостерите са плоснали двама и неутралния е. Не, аз ти кажа що. Имаше бомба, мисля, че аз се видях и се стръгнах. Да? Аз видях една голяма бомба. И аз видях бомба. Да, имаше бомба. Аз случва да бомба, бомба, който беше вътре умре. What? А, къде вътре? Каква бомба, тя беше в кораба. Имаше бомба в електрикъл, стана един червен дим и който беше да, вътре да, да. What? Аз зато избягах. Аз и елка. Аз зато избягах. Е, знаете ли кой беше аз бомба, ще ми лагна? Точно. Имаше бомба и... Ама тя беше в началото тогава. Да, имаш също, да.
Та бомба обаче, е много... Обаче... Еми, значи има бомбър и се вижда бомбата на бомбъра. Не, да, смисъл, това трябва да го спрем, Васе. Ама да. Ама тя кой е така атомна бомба, човек, ти никой няма разбереш като уби. Wow. Е, чакай малко, то май няма такава опция да се маха виждана на бомбата. Има. Преди не се виждаш. Бомбата, да. Ма чакай, бомбър с този мод не сме играли, не забравяйте. Да, не сме, но... Еми, wow. Трябва, нали Фокс каза, че има някакви допълнителни настройки на този мод. Да, гледах, но не съм видял да има, никъде не пише да има невидима бомба. Добре, някакво инфо? Кой беше там, бе? Бях пред електрика, като влязахме двамата. Не, още някой имаше вътре. Ама не видях кой. Много вътре не видях. Аз бях вътре с тебе, бе. Не, ти беше отвънка, после влезе с мене. Някой друг имаше. Вътре в... отгоре над електрика, между security и това. И електрика, одете на... Абе да, коридора. А тази бомба колко време беше там и колко време отнема група да гърми пред вас? 5 секунди гърми. Добре, значи ние се видяхме с Шадова и Москов точно на Communications преди колко секунди? Малко, защото стигнахме до входа ти на... Ти беше вътре в комуникации и правеше това на големия компютър, не знам какво е. Да. И с други думи някак ти си бил на електрика, сложил ти бомбата и Москов също да. Беше. Добре, така. А кой сложи? Чакай, някой беше сложил някакъв трап в електрикал. Аз се фанах на друго трап и забих, човек. Да, и аз забих. Да, и аз като гледах това и си викам, какво умирам ли, какво? Да, бе, нещо се случи там и може да мърна. Има някой, който поставя трапове. А след реактора, кои бяха в електрикал? Защото вратата беше затворена. Бях отвънка с монстъра, двама излязаха, монстъра влизи и бомбата гръмна. Човек! Аз след реактора чест на Vitals. Аз... Да. Само ще ви кажа, аз можех да видя кой е единия импостър, защото стана едно нещо на серепортна и не стигнах да видя кой е човека. Е, аз откъде да знам? Добре, поне аз ви казвам, че не сме Васето и Москов и аз. Да, сигурно. Ние сме далеч от тази ситуация. Накратко не е никой. Значи са другите. Бургера. Ох, чакайте, че не ми работеше бутона до сега. Не, бомба! Въй, гледай такъв голям дим. Това гръмна ли? Мале... Не знам. Тази бомба е много голяма. Я да видя някой умря ли от нея? Или всички се спасиха? Добре, всички са живи. Тук има капан. Елчо каза, че се е хванал по някакъв начин. Здравей, ангеле, не ме убивай. Аз вървя доста зле с тасковете, между другото. Няма да се лъжим. По принцип... What? Много бързо, бе. What? Ангел беше жив? Чакай, разминахме с ангел, бе. Да? Да, това ще я да кажа. What? А това е било shapeshift, значи. Къде? Ами... Не знам, излезе ми репорт, бутон, не видях тяло. Ма къде? Ема къде си? Аз съм да, долу... Аз от това се въгнах и на мен ми излезе като влизах и... Да. А може... Къде? Точно, аз съм отвънка на Weapons го репортнах. Брат, аз съм в Communication. Аз тъмън влизам в Communication. Точно си, тук просто влизам в Communication. Аз съм долу над... нали знаете има лабиринче, направих лабиринчето. И нещо ми светна дясно. Дясно. От долната част. Кво? Какво се случва? А с кого влязахме в админ в офис? Офис. Да, някой до мене в админ влязахме. Аз. Само да кажа, трябва скоро да се волтва, защото става лошо положението. Да. Да. Ма някой някакво има. Ама въпрос е за кой? Аз нямам никакво инфо, аз не знам какво се случи тази игра. Защото ги бомбандираш, нали мен, че? Не! Мога да ти докажа даже. С какво? Виж му стрима. С друго мога да ти докажа. Защо не съм аз? Как? Я го вълтни въсето да видим какво те заплашва.
Не, аз нямам никаква инфо. Ами и ние с Гочо бяхме в това. Как да, беше? Москов. Спесимен. Да, бе, в Спесимен бяхме, никой не сме видяли. Добре. Добре. Двама отпарат, Москов и Гочо. Кои тръгнаха? Чакай, чакай, кои тръгнаха за тока в началото? Аз? Аз съм имаше бомба и аз минах към бойлер. Аз и Бошка оправихме тока. Тя с тия крилца дали не пуска бомби? Айде, тя е вътвайте, бързо! Как ме виждаш? Да. Аз се чуках. Не, ти ме не го направих! Не! Как ме виждаш? Не, какво? Какво? Двамата импостери го слуха за нея. Аз не знам. Не знам какво да правя. Мале, мале... Тази игра... замина. Тази игра много тежко замина. Мале, помислих, че... Какво се случва? Защо никой не го оправя? Аре бе, Менко бе! Менко! Доминока. Елчо, не е. Не се хвана в капана. Оле, аз имам и в дропшипа още. Не ме убивай. Така. Готио, не е. Или пък е. Помощ! Мале, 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 мале. Какви работи се случват? Сега ще умра. Или пък Готио се хвана на това. На капана. Не знам. Трябва да стигна бързо до... Това. Хайде, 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 хайде. Всички са живи. Те се хващат на капаните. Хайде, Менко! Менко! Ела! Няма труп. Аре, бързо! Бързо, братчето ми. Давай, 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 давай. Ема насам. Не! Сега Елчо ще го утрепе, нали? Айде! Бързо, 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 бързо. Готио и Елчо. Няма. Останаха ми доста разхвърлени таскове. О не, те двамата. Е, сега умрях. Защо пускат нон-стоп тия работи? Кой е тук? Менче, моля да се бъди ти. О не. О не. Ще пищя. Помощ! Искат ме. Сигурен съм. О, шит. О, шит. О не. Виждам само убийци пред себе си. Не искам да умирам. Млад съм. Мали, сега сложат ли една бомба? Махам се.
Не, Менко беше толкова клиър! Доминок! Слушай, с Менко се сканирахме, човек, двамата. Супер клиър ми беше. На мен... Хора, трябва да вълтнем. Така. Хила стана преди да изгаснат светлиници няколко секунди и тръгнах да го търся. Беше в коленото... Чакаме! Аз съм склонен единя да е елчил. И аз мисля, че и той. От видяното до сега. Не знам. За жалост, аз подкрепям вашите мисли. Чакай. Секунда. Да, вкарай малко ако, брат. Давай, слушам. Така. Аз карвам ако. Не ти. Ти успя ли да влезнеш там, не, където беше? Мисля, сега в момента на края, където беше, успя ли да влезнеш вътре? Успях, отворих вратите и ми изкара репорт бутона и аз точно исках да видя къде е трупа. Ма къде е трупа? Еми, отдясно на офис, където е най-дясната врата на офис. Мисъл, значи, външната. Така, ще ви го кажа, не знам дали... обаче ще е истина. Значи, бях на Vitals. Mm-hmm. Тръгнах си от Vitals. Какъв кило не е ли на Vitals в момента? Да, точно така. Бошка и Доминок бяха там. Mm-hmm. Да. След което гледах камерите, готиката мън влизаше и се е репортна веднага. И даже си мислих, че Готио е репортнал, но виждам, че Бошка е репортнала. Не, аз тръгнах да... Така че съм склонен да мисля, че Бошка е един от импостерите. И да е се обработ. Като цяло и от тебе, като нямаше светлини, каза, че е ходила с мене. Значи са те двамата с Белчо, защото щом го защитава. Кой? Ама ти от тебе каза, че си ходила с мене, докато няма светлини, аз не те виждах около мене. Ти защо имаш вижен, докато няма светлини? Защото има такава роля по принцип, може би. Добре, да, примерно. Но каква ти е ролята? Я кажа да те вълтна. Не си казвай ролята. Като цяло аз съм вълтнал вече за Бошка, защото си мисля, че е тя един от импостерите. Чакай! Готио, дай аз ти да игри малко. За мен Готио е супер клир. Да, Готио е клир. Готио е клир. Въпросът е, че може би има един импостър и един неутрален. Не знам. Да, може и това, обаче. Аз мисля, че са Белчо и Москов, защото се защитават. Аз не защитавам никой. Аз защитавам Москов от самото начало. Да, буквално защитавам само Готика, защото постоянно сме заедно, постоянно се виждаме. С Менко се сканирахме и бях готов, нали, смисъл и за него да гарантирам. Значи, аз като отидах към Спейсмент, Белчо... Готио, кажи ми за кой да гласувам! Готио! И аз гласувам за нея, съжалявам. И двамата съм съмнителен човек, не мога да избера. Леле! Не, губите. Може да губим, аз тази игра няма да лъжа, нямам съмнение към никой. Просто така се получават нещата, че аз съм сам. Ако не тя Елчо. What the fuck, брат? Или си ти? Оу. О, добре, избързам. Давай, Готио, давай. Мале, не мога да стигна. Помощ! Помощ! Трябва да се гласува. Трябва да. Сега въпросът е, ти ли си? Не! Или не си? Брат, не съм аз! Защо би да викам тоя мит? Иначе! Ми именно, брат. Още повече! Чакай! Елчо, първо, бяхме аз ти на левия реактор. Ако бях аз, още повече, който пусна този реактор импостър, слаба работа, защото кил кулдауна му не беше заредил. Така. Второ, аз знам менчето какво беше, той се разкрипля от мене.
Можехме да се ваучнем. Мечето можеше да, да вентва, да. И аз го видях. За Готио, по принцип, единствено ако се съмнявам, между теб и Москов. Но, защото Готио ми е клир. Аз мога да ти кажа, аз мога да ти кажа, добре, брат, мога ти да допринеса. Клир. Добре, клир, ама ти с, с какво не съм клир? Кажи ми с какво? Аз какво не съм Москов, с какво не е, брат, тогава? Еми не съм. Ако Менко беше жив, ако Менко беше жив и аз чак да съм клир. Менко! Ама... Менко! Върни се, братчето ми! Да, върни се, убивай, сега се върни. Не съм го убивал аз! Аз Леле. Просто, значи, Готио, съм го виждал няколко пъти, Белчо, проблема е единственото с него е, че... Готио, знаеш къде ме видя? Можех да те убия, там беше много удобен. Чакай, чакай, секунда малко. Първия рунд, Готио, аз, ти и кой друг беше клир? Аз също бях, аз не бях далеч, аз бях далеч от бомбата. Да, и той беше с нас по едно време. Единственият проблем сега е, че аз имам една случка, където се хванах, хванах се в капан. С някой друг, мисля, че беше с Доми или с някой друг, се хванах в капан. Единственият друг човек, който видях пред мене, беше Шадова. Което да, е вирт. Да, видях го. От друга страна, Белчо съм го виждал няколко пъти седна на неутрални места, никой не съм го виждал пък да прави таск. Смисъл, никой не съм го виждал да е на таск. Аз съм готов, брат. Аз как си готов? Аз не съм си направил половината таскове! Ми провиди импостере. Не мога, много съм, много съм разпръснати, защото са на майната. Сега си ги направих още предишния кю. Значи първо, аз съм готов. Аз изтичах, аз оправих първи рунд електрикъл, защото винаги оправям електрикъл. Заради това нещо съм си изпуснал дропшипа. Имам в дропшипа, имам в електрикъл, имам в О2, имам в Уепас, имам и в Спесимен. Как да ги направя? Еми не мога да ги направя, то ще умрем. Еми, дай ти помогнем, вълтваме. Не, убият с такъв! За кой гласува? Убият с такъв! За Белчо. Добре, ето. Добре, брат, ай рискувам, ще вярвам на това. Добре. Добре. Отдъхнах си. Отдъхнах си. Просто е прекалено близо. Ей, че са тук е руска рулетка, буквално. Не е руска рулетка. Ако е руска рулетка, значи си ти. Брат, защо никога аз не печеля? Защото си ти. Сега ще изчакам 20 минути да вълтваме. Много ми е съмнително. Брат. Мале... Няма какво да направиш! Спечелихме, нали? Айде бе! Ти ги изгубна, брат! Така... Да, бомба! Раз, два, три... Айде! Бяхте с... Така... Крилмейт... Ама разбира се... Айде! Ей, сега ще ги засипя! Така. Не знам кои са, но ще ги побъркам. Няма да ме убият. Не знаят, че съм спай. Малко под прикритие. Здравей, Ангеле. Надявам се ти да си този друг импостър. За да ти бъгне главата. Поне мога да съм спокоен, че няма да ме убият първите секунди. Ох, хайде, тия два досадни таска. Така. Кои ли са обаче? Още пълнене на вода. Да източим вода, да източим водата на тази планета. Ой, това ми изкара къла. Надявам само неутралният да не ме убие. Мале. Я да видим. А! Корка се самоубива в мене. О, с тия самоубийства. Браво. А той е бил и кръснат. Се тая, заминал е. Ай, ме съм отхопали. Ай, ой, борката. Между, с кой се срещал? Москов.
Само или? Ми, главно с него бях при цялото. Не, Ремосков. А! Между другото, да, тази игра сме с него горе. Някой може да е дошъл, просто да сте се разминали за секунда, брат. Е, да, да, да. Пак може. През коридорите там, дет беха шадова и много хора минаха. А, долу ли беше? Долу. На бойлера? Да. Е, да, тот, ние бяхме 10 човека там в началото. Да. Еми, но инф. Е, да. Някой да съсва някой. То не сме си видяли половината. Скипваме, скипваме, но да имаме едно на ум за Ангел. За Ангел? Да. Той е репортна все пак. Ангел, мене, бе! Не беше от просто репортна. Е. Репортът, защото съм убил в мен. А, е, той монстър така каза, че аз съм се гътнал, защото... Е, ама бях там аз. Скипваме, скипваме, но да имаме... Ама той нарочно, за да си му алиби. Добре, Челчо е смел с пистолета. Мале... Абе, това да си смел, нали? Сега, е сега като такова, като почне да внимаваш. Играта, е, умираш. Беше им приятно. Елчо, ходи за стреляй, Ангел. Абе? За малко... За малък шанс да ни умреш. Ма минимален. Да не умре ли? Абе, даже хич няма шанс да не умреш. Буквално видях как кортка пада, брат. Давайте към спесимен. Да довършим трудните таскове там. И аз съм... 5 от 10 са тези таскове тук. Надявам само да не репортнат кил. Добре. Download. Не мога да съсвам абсолютно никой. Все пак има трима, които могат да кълцат. Някой е сложил камера по средата на нищото. Не, не, моля се, не дей, моля се. Не ме убивай. Така. Тук сме много хора. Това не мога да повярвам, че толкова бързо го направих. Кой ще вен това? Някой с Г? Добре, не вентна. 7 от 10. Опа! Как ми скликвам на такъв голям екран? Умрях. Така. Леле, в комуникации ще изчакам някъде да се репортне тяло и тогава ще го правя. Ще разберат, че съм спай. По-добре да не си отварям устата. Абе. Менко! Не! Менко излезе от тука! Леле! Лошо? Значи спая може да седи само във вента. God damn. Изгасиха тока май. Дам. Някъде е станал кил, някъде е станал кил. А, сяде. Кой беше... Кой гледаше на камери? Не беше тупо. Кой гледаше на камери? Менко беше на камери, ама... Някой го е заколил. Не, умъртъв съм. Аз беха, ама преди беше. Монстър е белязан. Чакай малко, Менко чупа. Котика може да ме е белязал. Си аз. Ко се удръж менето? В шахтите. Ангел, Бошката или Готика? Един от тримата е. Не съм аз, аз си правя последния таск, бях наливах нафта. Да, потвърждавам, че съм го видял. Аз ще дам за предсмъртно. Какво за мен? И ви пожелавам лека вече. Да.
Реално, аз съм склонен да мисля по същия начин, защото бошката се притеснява да прави килове. Виж, директно ще ви го кажа, тя е. Как така, директно ще ни го кажеш, бе? Еми е така. Сничи ли си? Знам, че не е Доми. Бе, трябва да... Дали мога да си кажа ролята? Томай няма кисове. Е, все пак не си я каза и тъпо да си казвам. Ако си снич, не, ако си снич. Бе, хо, аз съм на 200%. Аз съм на 200%. Не, не съм снич. А, добре. Абе, аз видях как Васето и Бошката бяха на скана. Не знам дали... Ти направи ли си го? Аз си го направих, но не съм я чакал. Еми, тя застана там. След това аз си включих скана и го направих преди нея и след това тя пак застана. Еми, вънка значи. Да, това си го бях направил аз. Не знам как точно стана това. Бях върху нея, докато тя беше отгоре. Добре. Тя се притеснява да прави килова. Щом така казваш? Мръсни мозъци. Кой мене ме такова? Еми, Бошката, защото си другия импостър. Не, да ще го наслушаме, знам. Елчо! Опита ми убила нещо. Добре. Време е да си направя таска там и аз съм готов. И ще кемпя в някой вент. Бургера и доминока... Не знам дали са ми с... Айде, де! Я да отидем да видим Vitals. Менчето можеше да вентва. Кой друг може да вентва? Някого рол явно. Няма мъртви. Айде, де! Разгиле. Така. Няма трупове. Да видим къде има хора. Тук в админ ма е най-сейф. Видя ли някой да се доближава към мен, вентвам. Ето сега от тук ще дойде някой. Вент. Малко да поседя на безопасно. Никой не идва. Добре, излизам. Аз мога да си вентвам колкото искам. Electrical Security Лаборатория един... О, не ме убивай. Не ме убивай. Ела. Ела. Така, добър човек. Така... Аз стоях да бия това. Какво стана? Много интересни работи се случват. Не, да го цъкна просто. Ооо, той е заразен! Така, готи. Добър да го и... Ти беше с Москов. И с Москов двамата се фанахме в един капан. Да, бяхме в един капан. И той те е бостал през това време! Да. И... После отидахме на security и там беше бахти купона и аз като тръгнах надолу пак се фанах в един капан. Браво. А последния път се фанах капан и Shadow беше преди мен. Интересно. Бургер, моля ми кажеш какво правя в обаче. Чакай, къде са? Какво? Къде са? Готио, ти си кърсан. Добре, какво е последния таз, който направя? Готио, къде? Къде съм се разминал с тебе? Тия чашките, брат. Москов, ти ли си, бе? Не, човек. Ти ли беше? Не. Виж, няма килове. Няма килове и ти си кърсан, брат. Добре, момчета. Да, защото явно импостъра го е страх да убива. Гоше, мога да си признаеш, че си ти. Само това не мога да си признаеш, това мога да ти кажа аз. Бургер е! Мога да си признаеш, че си ти. Бургер е. Не мога. Кажи, бе. Аз правя в лаборатория, брат. Нищо не разбрах, какво каза? Брат, правих онова с еликсирите, брат, каквото... Друго? Това беше последния таз, който съм правил. Добре, друго. Какво правих друго? Жици правих там някъде. Брат, не съм запомнил много какво правих. Аз правих таско, е просто защото трябва да правя таско. Добре. Не като предните игри, ли? Абе, аз съм от 10 до 10 теч, което ме кръснал, се е проебал. Да. Виж са, знам, че си ти гоше, брат, няма какво да се правиш. А защо да съм аз? Еми, брат, защо да не си ти?
Как го решаваш, че съм аз? Не, ами мога да кажа, по принцип, но ще си кажа ролята. Ама ти от одеве казваш какви работи. Не можете ботнат. Брат, да. Абе, просто... Ние кикнахме единия импостер. Просто повярвайте на бургера. Yeah. Ами да, Гошо. Повярвайте. Повярвах. Еми, давайте. А фигата не свърши на дом, брат. За кое гласувате с Сега, защо? Той от одеве казва някакви рандов хора, давайте гласуваме за тях. Готик, кой се разминава, брат? Казах един човек само освен теб. Те за един въпрос, за да ма кърсне, трябва ли да стоя дълго не, време? Не, не, не. Просто, не, само отминавайте, просто... плювай и си мъртъв. Вие бехте бая хора около... Той малко трябва да стои около ами, тебе. Ами, да, и с Москов бях, и в security бях с някакви хора. Ма с Москов съм бил най-ново, тъй че... Не се пресня, има малък шанс да оцелиш. Случвало се и преди. Сега ще да гласуваме за него. Трябва да пиеш вода и ще се опреш. За кой да вода? Средтена вода. За кой вотвам? За който решиш, няма значение. За който решиш? Чекай, скипвам тогава. Ще умрат невинен. Не, аз ще оцелея, човек. Той е 1% шанс за доча. Джиджи! Ако не е той, ангел ми е със. От първата игра, брат. Раз, два, три, победа! Айде бе! Така до тук ще приключваме с този епизод, надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!